Movilo perdo Savo shujo moshavo Sarpotato licinela Sare mashala pedena Sin mi se rodi Šťastie donese mi To i od Boga je dar To je mamin Boží dar Твоето име, сине В сърцата си държиме Тината ти на мама Любовта си най-голяма Твоето име, сине
Ако изгубите надежда, губите по някакъв начин и жизнеността, която поддържа живота ви. Губите смелостта, умението, което помага да продължите въпреки всичко. Майката е единственият човек, който ни обича безрезервно през целият ни живот. Това е една история, вдъхновена от реалният живот. Колко дълго без теб живях, мислех си, че всичко имах, и накрая към Бог се обърнах с молба дете да прегърна. Колко дълго без теб живях, мислех си, че всичко имах, и накрая към Бог се обърнах с молба дете да прегърна. Ти, Боже, над мен си се смилил, Ти, Боже, за те си ме дарил. Ти, Сине, живота ми промени, Ти, Сине, живота ми разкраси. На мама, момчето, на мама, козлето, на тати, синчето, на баба, сърцето. На мама, момчето, на мама, козлето, на тати, синчето, на баба, сърцето. Чакахме те всички ние, молехме се за тебе, Сине, и щом лицето ти видях, се питам как без теб живях. Чакахме те всички ние, молехме се за тебе, Сине, и щом лицето ти видях, се питам как без теб живях. Ти, Боже, над мен си се смилил, Ти, Боже, за те си ме дарил. Ти, Сине, живота ми промени, Ти, Сине, живота ми разкраси. На мама, момчето, на мама, козлето, на тати, синчето, на баба, сърцето. На мама, момчето, на мама, козлето, на тати, синчето, на баба, сърцето. На мама, момчето, на мама, козлето, на тати, синчето, на баба, сърцето. На мама, момчето, на мама, козлето, на тати, синчето, на баба, сърцето. Това е една история, вдъхновена от реалният живот.
Гербки. Кома, айде. Да сте ми живи и здрави. Че се дошло на баба момчето и момчето ми стара от другото момче бати. Нали, баба? Момчето ми порасна вече. Искам да ти Haydi Şumen, haydi Varna, yaşa Dobriç. Grup saygınların en yeni kafası sizler için geliyor. Занимава, че ми даваш очи. Не, не си Как да се сим сега издвама? Ще го уби. То на врата, че на ръцете. То на врата й. То на баба момчето на врата й да го кача. Сега ме снимаш нея, че една Снимка. Не ме
ако ди си баба ти точно сега спиш. Чакай, виж, Ajde, devla blagoslovi skere me djenama do im ruša. Te djene tijek žuj najte hojzos. Da si živ i zdrav, babo, da je hiljadiš. Колко коса има баба на главата, толкова години да ти дава здраве. На майка ти и на баща ти. Здраве, щастие, късмет, разбирателство. колко се мърси. Айде, бабо. Те пуро те баро сари Адам и Ева. Те пуро те баро сари Адам и Ева. Те пуро те баро сари Адам и Ева. Вие там трябваше малко. До нас трябва. Чувай, бе, таче. Браво, бе. Ама гледа да го цункам, бебе. Да. Ай, чакай, да го цункам. Сега трябва да... Сега слагай това. Я пса малко на тъмно. Така, намери хам така. Вземи си бебето. Взема, трябва да го... Тати! Им слагам там. Ти си плати къпането. Дали трябва да си платиш, че сме капали бебето? Само толкова ли? Еми, толкова. Добре дошло. Добре, може леко да плати, че аз го капах един път. Еде, дедо, насам. Ами, това е. Чакай да ти Здраве, майка. малко за да Тази ти е късмет. Айде, Друго беги какво си дойде предадеш ще да бъде. снимате. Как е мини да снимам? Но ти там с първо си времето сам. Не ми преклад. Не го прецетваме. Отвори си Къде бе маники? Виж си. Носи на дедо през летото. Брат ми? Така, вземете Ники. О, брутенците ми. А то на дедо дъртия пръче. Ники, бабо, бабо. Ти си мръсен, бабо. Брат ми? Тати? Целувка. Хайде сега ви младите. Айде, аз се снимай. Чакай, брат, чакай. Това не сам сам. Uscitume c'aia Pongo viva megaca Che me Чакай, съм готов. Така. Задържете малко. Така. А сега какво да правим? Сега да се пречи. Те духовата музика, махайте. Така да си. И аз искам просто така да снимаш. Ако мога ги дигна. Чакай, аз ще се отсвържа. Окаре малко. Така. Така. Готово? Я дай да пробвам сега да се ги дигна и двамата. Яла ти тук при мене. От тази камера. Дай го. Пускай. Ай. Цункай неки мама. Мама цункай. Ай сега гледай там на камерата. Гледай на камерата. Тежък и слаби си. Ай сега ти давам. Ай, ще режете сега точката ли? Леле, може ли да снимка само с него да ме Не, чакай. Мукля ли хал? Айде. Взимай си, бабо, Добре, взимай си, добре, папай. мога да си взема Това не вече, знам вече. дали се яде. Не се ядат точно. Не се ли яде? Дай му много че да си играе, не се ядат. Ще сте баба. Още не може, че не се пада. Щото да се дали да мечето и стана. Не се реша, мам, това колко ще седе. Кога хората ще ги реша. Защо на бабата? Така решихме. Защо
си дошъл бабата? Бабата му заиграй. Юде се бе. Лено, искам с това да си правим една снимка. Кой да снима с този апарат? Телефон? Хайде с телефон си снима. Това не се е. Здравейте ви, чакай час стигне. Ела тук, пиличка, видиме тако павес. Искате ли чехли, Лено? Не. Я чакай, баба, който не сети на теб. Я виж. Опа! Цуки баба, ще ти дава нещо. Как се казва? Още има, ама после ще ти дам. Не. Ама вие сте такива икономични, да се кажа. О, да. Ти го е посрещнил в барона, виж. Най-големият човек в семейството, той ни посреща, гледайте. Дай, другата стая. Зад първим, че да ставате, че не ходете. Ти можеш 20 грама за един месец. Колко да мога покажа? Айде, спокойно, още малко. Кой ще прекажа? Хора, как това стоя? Крепелотки, ама шире крепелотки. Ани, това ще ти чанса да на най-никача мен. Той требуизела мандия кана. Чанка требуизела. Къде ли си му прокмоне? Си го прокмоне. Не, па сам ме би прокмоне, като старна магате кана мобилец.
Vinga le skjæles på steken av det der som skal på. Що, ако ти направо? Ти слушалка? Как че гласуваш? Пашаменде това, как ще стига перемпици? Това е тя се обърката. Штюки. Здравей страна. Как женска? Насоки наските? Гери? Чао, кой го ярък кита? Ей било колко да даме с тебе. Четири са това за малко се се мака, бе. Помни с питката, бе, с питката, бе. Питката ли ки ми се барбала? Аз съм младички, бе, барбала. Диксойчене, диксиле? Да. Диксойчене. Материнско по-барбала време на време. Тати? Кой тя има Не, аз Пием един кръг добре. Никой не беше опите. Само аз. Бешенка има, ево митката на келките, кod дива е по-удобна му. Не, няма да седи това приятел ми на дивана да си свил стомак. Така да правим лесно. Аз съм се набудил. Сега. Колко те вълта на бешокямо, какво не ми жеше. Само човека всеки. Ханал ме ха. Как сте ли ке? Кош ми бе? Има бира, има мастика, има уиски. Алкохол не. Добре. Иде, аз вам те купиш. Аз не върбил ли? Не. Тя ли им почва сочно. Тогава те маха пред. Бръм. Соски е тогава. Камерата снима ли здрасти? Това пътана вам, попочва да мешалата май. Ама това те намеска и две на папи, ма. Ой, а тук е да изкарали, ма те почува, там се да слуши. Що? Удобно ли ти е, ако искаш да ми дам на диван? Звъни с керони още? Мала информация, лата, кай си е слушен си керцала. Така ли ема? Да. Цимела бактериани информация. Това на ретариани. Жагна, слушай. Поряна да кера. Айде се. Не още на това. Тега го соски? Епа соски ли омекава и кема си? Диксойчени, кило 620. А соки? Море бира? Не, нищо. Говоря ли? Малко. Абе, да, какво да Какво черно, да не черно. Ти ме прибива, човек. Абе, дай да ядем и да пиеме. Хвърляйте го навънка това, бе. А сега зимно време, уго. Вънка, мръсник. Ai,
Браво! Гре за една повече. Там има и машинки, има и работа. Такава хайде, ако се греши, няма такава. Мене съм запомнил. Нека също. Слушаш ли? Да, вземи ключете. Совалите чека на Дино. Чека Поличка. Хайде, музиката. Интернета ни се подиграва с това. Става и става и става. Как си това да да пуснаш от моят телефон. Добре ли слушаш? Чакай да те... Дали чукам малко? Дали чукам тега? Ти няма ли гада? Има. Чакайте малко, че нещо стана. Валери става. Аз в момента съм диджей, чакай да стана с кола. Диджей е нещо... Прецака работа. Ами чичото. Ядеме! Кой къде си? Аз не знам. Плагам, ама не знам кой къде си. Айде, Лани. Ники, интереса на цялата работа да си човек макияж. Лъжът ми, че е много грозен. Той е Абе, Ники ти е по-хубав като това Ники Равидо. Абе, Мани, Ники ти е да му кажем, Ники е хубав Ники Равидо. Като дърдам ти е хубав. Дайте ми музика, къде си?
казва, дай ми алото. Алото. Стойка. Яде. Чуваме колица. Налеля и се пие количка, това е моята чаша. Бачи, кама, ти нещо, хора, като ти му става ликите ли? Как това лама и семейство също на ръка? Турски? Тя е гръцка. Какво е това? Маслините са много хубави. Да. Аз обичам тъката са еди. Добре, ангаманде почини и си динетка, коя беше укъде банда на жена. Къде са Диора? Не идват да седат. Няма ги друг. Ако не бъдеш ме културия, не мате. Ама така да започва толкова много. Па нека да идват шунцакатки, няма да идват повече хора, стига толкова. Какво имаме кана? Че с гъстими има допълнително стола. Има ще. Ама сега ние седнахме да едем и ще тръгваме. И че дойдат другите, па да. На смени? Да, на смени. Къде че ще бъде сгодно, леле, да седнеш? Вунка. Ама, чона чхала Марокко те ела. Не, тук добре. Тук не си добре така. Ела насам бе. Има тук място. Де, сон пиеното, нали? Ама е пана стол, по принцип. Горяно ще пише едно твърдо. Ало не е хъщи. Ало не е хъщи. Ай, ще имам... Давай тук, давай!
Причина беше? Защо как е поставено ваза нама? Ама мазила па не дома замай. Коло пуснал това? Е, малката ми питал. Вижте какво е
Чакайте, че тук... Абе, какво става? Интернет. Не, това какво става? Почивка малко. Die Remicare hat herausragende Kundenbewertungen. Testen Sie die Remicare. Überweisen Sie noch heute weltweit. Bei Autoscout 24. Spare jetzt über 5% mit dem Autoscout 24 Super Deal. 24 App.
Ами от тия картинки, може ли? Стърни го с ръката си, не? Да, Аз сега не знам. Мама, махни се малко тук. То не махнеш ето. Вземаме и после, ако искате, даваме. Виж, взимай маха и цялото ядене. Не е важно. Сложи го пликове, като си тръгнем, ние си го вземем. Да, па как ще махаме колко се, така слаби, кой се зависимо. Къде е малкия? Изпратиш да му дам с покалка. Пет пакети му. Малкия сейка и метък си аз се изпълнявам бъдещата вдачета, той завижда така. Къде е тази тих да минава с всичките гръб да си ходим от да мине с пистата на детето да си ходим. На разговора сме. Ги керема норм. Ама скъпи ще да даваме, бе? Трябва да поравля с това, акия ръкома. Хайде всички да разкажи пилно песента, ритъма на песента. Хайде всички да разкажи. Ела седи тук. Братка, добре съм. Аз съм. Хочу малко. Може се купиме. Хайде сега.
Аз нали ти съм си купила от България и съм го дала директно. Не съм ти питала. Заради дебето. Заради дебето, но не се подходи. Дай проблем. Ело, ти яде ли топче? А? Ще яде. Истински турски не, той си измисля. Ама каза нещо смислено, не? Причем не е певец. Хайде да играем, момчето.
Къде отидеш? Кой? Така, това за него. Я използвам това добро. Ела си дай подарък. Кое? Ето това за тебе и другата. Има другата. Така само се посегни. Аз ставам. А ти не бъркал на баба Чанта, че ти бил. Нека да бърка. Не да бърка. Чакай да сложим тук първо на Никито подаръците, на бебето. Ето му и една стотинчица железна да е жив и здрав. Да е здрав като тази стотинка. Господа го благослови с много здраве, много късмет. Ще дойдем така с... От България ще дойдем, няма да бъде тук. Да ви е живо и здраво. И следващото вече женско. Женско, чакаме женско. Абе, децата има да расте фамилията, бе. Моето Не, да се обичава. да има. Аз не действам да поставим, че ние да се карат. Баба Чанти. Здравей. Да, ама после отвика пак, къде ти е другия пред къде си отидава? Това и дай на сорта на всеки да му дава Жани, да казва как му дава да е жив и здрав. Знаеш ли? Може така само да се хващате просто. Къде има пашман? Защото го издава такива. Жан, ето се казва, стотинките, остете тя Жан. И каза да е жив и здрав. Там. Боболка, да. Кажи нещо там. Айде да е жив и здрав, Господа. Къде си да ми дойде? Хайде вече. Айде да ви живо и здраво, Бог да ви благослови. Една умница до година. Амин. Аз съм за. Ти ме кажа. Лудницата ми е вързана, ама съм за. Да ви е жив и здрав, Господ да го благослови с много здраве, много късмет, берекет и много хубави моменти в този живот да ви докара. Амин. Бог да ви го благослови. Фаменце. Да ви е живо и здраво. И с химикал да се изкарва прехраната, не като нас да купа. Да е изучено, да е умно, да ви е живо и здраво. Да е жив и здрав сина ми, да стане един лекар, да лекува бабата, че бабата вече стар. Бабата до тогава ще бъде... Бабата ще умре до тогава, не може. Ти ли Жанте? Те са минали? Господа благослови, много здраве, най-много здраве. Другото ще дойде от само себе си. Какво е писано, такъв ще бъде. На кой? Това го дай на майка му да си. На майка му да си го дигне тя. Баби, какво прави с ти, бе, човек? Сега си забира слухалките от Рик. Аз се почна да ви Затвори ли, бе? Да кажем, затвори. Брат, наш ще се сложи на колашка. Причалники.